Продължават разговорите за финансовата рамка. С нощи до полунощ имахме вечеря, която днес продължава и със съвета. Много е трудно постигането на съгласие, защото има много сериозни аргументи от някои страни членки за съкращаване на общото ниво на разходи на Европейския съюз. От другата страна, от наша гледна точка, е въпроса къде ще бъдат намерени тези съкращения. България и страните от кохезионната група настояват минимална част от съкращенията да бъдат в кохезионната политика. Има място къде те да бъдат открити, например в големите проекти, Галилео и така нататък, които могат да се реализират и с по-малко средства. Може би има нужда от ревизия и на програмата за свързване на Европа, защото при нея нейният бюджет се увеличава реално 400 пъти в сравнение с тази бюджетна рамка в сравнение с предната. Тя не е лоша програма, добра програма е, но реално тя не засяга райони като България, Румъния, Гърция, които са най-малко свързани в Европейския съюз. На трето място може би има нужда и от допълнително оптимизиране на разходите на администрацията на европейските институции и пребалансиране на някои индикатори, които ще позволят повече от средствата по кохезионната политика да отиват към най-слабо развитите страни. Всичко това са вече въпросите, които остават от тук нататък да се решат на съвета в петък. Българският министър-председател се освободи от целият уикенд, така че е на разположение, ако съвета продължи събота и неделя, да е тук за преговорите. Целият ни екип ще бъде заедно с него и ако нямаме съгласие на този съвет за бюджета, вече е въпрос на преценка дали и по какъв начин може да се търси съгласие в началото на следващата година или по-късно до година. Но на този етап всички страни са решени да направят максималното, за да се постигне съгласие по бюджета сега на предстоящия съвет. Но всеки продължава да си държи на досегашната позиция. Да, но има и постепенно сближаване на някои от позициите. В последното предложение на председателството съкращенията на общата финансова рамка вече са на близо 75 милиарда. Така че има перспектива, в която да се върви. Около него ли се сформира съгласието по предложението на Ромпли? Ами той е предпоследният проект, който на този етап е разпространен. След разговорите с нощи, след заседанието на съвета днес и консултациите на министър-председателите с председателя на Европейски съвет, които ще бъдат в четвъртък, ще има последен вариант, който ще бъде сложен на масата и около него вече ще вървят преговорите. Както знаете, Ромпио ни е написал много малко пари за Козлодуй и също така предвижда част от най-сериозните урязвания да са в кохезионна и селско-стопанска политика. Трябва ли да ни притеснява това? Той не ги пише и не ги разписва. Има процедура, по която се правят консултации, на база на които се прави предложение, около които се вървят преговорите. На този етап въпросът за Козлодуй е дали ще има възможност повече пари да бъдат взети, но за по-кратък период, или по-малко пари, но за по-дълъг период. Това е така в едно изречение въпроса, който трябва да се постави. Между другото, той седи не само пред нас, той седи и пред Словакия, и пред Литва, тъй като и трите страни имаме стари ядрени реактори, които трябва да бъдат извадени от строя. По отношение на кохезионната политика, пак казвам, всичко е въпрос от тук нататък вече на последния етап от преговорите. А на селско-стопанската? Също и на селско-стопанската, но моето основно притеснение са въпросите свързани с кохезионната, защото предвиждането на 2,4% таван на кохезионната политика реално значително съкращава нейната сумата въобще за средство по кохезионната политика в целия Европейски съюз. В някои страни съкращенията отиват до 40%. Има ли такива разчети за България? До колко процента? Има и такива, но ние не сме сред най-тежко засегнатите. Даже бих казал, че има варианти, в които нашата страна ще бъде по-добре защитена, отколкото много други страни от Източна Европа, от новите страни членки, които ще видят сериозно съкращение в кохезионните си разходи. Благодаря. Добре. Фичко, хубаво. Чао, чао.